Така, слезахме. Говоря си на влога. Откъде слезнах, ел там. И сега отивам някъде. Опа! Да видим от тук къде ще влезем. Опа! Това беше хубаво. И от тази страна. Опа! Да видим тук. И нищо не може. Опа! И батьки. Ще по-яко. Пълга се. О-о! Тук предполагам никой не е звал. Никога не е късно. Някой да дойде. Я се преби по мен. Нали? There we go. Дали сме едни кози? И сега на къде? Не е много сигурно, а там. Може би сега включим. Hello? Еми пак. Дойдохме. До реката. Уникално красиво. Так, имам тактика.